Здравейте, аз съм Цветелина и това ще бъде моето представяне и ще ви взема един ден с мен за това, че хайде, елате. Като сега станах и трябва да нахраня малките бебенца, за това, че сега ще ви ги покажа и се връщам. Аз малките кученца ги храням сухо мляко, специално за кучета. Го разтварям с 2 лъжички и догоре пълна шето за мляко. Ето ги малките кученца. Това е майката и ще ми е много приятно и вие да разберете, че имаме малки кученца и ще се много радвам да ги гледаме заедно с вас. Това е Арлет. Това е днес. Тук са малките. Сега ще ви запозная с другото ми голямо куче. Бали, ела. Опа. Бали, ела. Браво, моето момиче. Симба. Обаче не знам къде е отишъл мъжкия. Затова, че ето го. Сега ще ви го покажа. Симба. Ето го. Моя красавец. Нали бе? Симбаче. Накратко му викам Симбаче. И сега ще видите как се грижат за тези 3 кучета. Взето първия ми влог ще ви запозная аз как се грижа за кучета си, какво им давам, за това, че и сега ще започнем да храним малките кученца и ще се върна. Хора, ето го млякото. Аз ги правя такова шишенце специално за кученца, което мога да ги храня. Затова, че аз общо взето ще ви разкажа като цяло какво харесвам в моя живот, какво обичам да правя, какво ми е най-любимото нещо. Аз обичам много животните и то ще имат някакви тип такива видеа, как се грижа за кученца, за кучетата, за котките. Аз много обичам животните. Сърце не ми дава да не ги оставя примерно на пътя, но се задържам защото аз имам около 8-7 животни вкъщи и това са прекалено много. Но обаче се радвам, че двора ни е много голям и има място за тези кучета. Буквално, вижте, да не я изям. Как да не я изям? Буквално много ми е готино, но уличните кученца и котки аз ги храня с моята приятелка. Ще се върна когато... ето го. И аз слагам 2 лъжички сухо мляко и го пълня до 50 мл. Ето това. И сега да видим дали ще събере. 100% ще събере. Опа, малко разлева. Нищо събра съм. Хубавото е, че ще събра, защото И не забравям да ви кажа, че бъркам с ето тази малка бъркалка, която по принцип е заготвена, но ние я използваме за кученцата, за да им правя млякцето. Ето ги, сега ще почна да ги храня. Аз започвам да ги храня. Може да последвате friendship.bg. Мисля, че така беше.
в TikTok. Аз ще ви го оставя в описанието. За това, че да, майката тук си го пази. И нещо, вижте я, много е сладка и е много грижовна. Ще се върна след като съм ги нахранила всички, защото това видео ще стане половин час. Аз не искам да ви натоварвам. Хора, 20 минути по-късно. Опа. Това вече е изпито. И после ще ги измием нещата. Сега продължаваме с храненето на големите кучета. Да ви кажа честно, не е толкова трудно да се грижи за малките, но е важното да знаеш след какво трябва да правиш, дали е добре кучето, дали можеш да разбереш, че кучето ти е добре, дали не. Аз го разбирам само ако имат нещо малко, затова че да, по-скоро трябва да имаш опит в това нещо. И да, тук им приготвям купичките, които ще ги взема и ще ги занеса до чувала с гранулати. Да, аз според мен трябва да имате отличен опит, за да създадете нещо, дали може нещо да направите по този въпрос. Една тук, една тук, още една тук и сме готови. Сега остана само и на ето онова куче. Симба. Инес. Ела. И нещо. Ето тук. Заповядай. Релече. Ела тук. Яш. Яш там. Яш. Та хора, ето видяхте, аз сложих на всички кучета. Просто сега на Арлет не се яде и това ще сложа гранулата за по-късно. Вечерта ще и дам нейната. Даже се питате защо ги храня толкова рано, защото после след обед мен може и сигурно няма да ми има и затова. Да. Тук е малко кочина, но сега ще взимам от тези гранулки. Ще взема 4, точно 4 са. И ги оставям после, за да имат леки команди за след храната. Ще има игра и след това ще има и най-различни неща. Сега ще ви покажа с какви играчки ги занимавам. Смисъл, какви играчки съм взела сме взели за тях. Тези кучета са и мои, и на големия ми брат. Да започваме с тяхната първа любима играчка, с която започнахме първи да им даваме. А това, вижте се играчките, а това е именно топката. Сега няма да е тупна, защото всички ще търчат и ще дойдат тук. Аз ще ги оставя да си доядат гранулата. Да, ето я първата топка, първата играчка. Имаше още играчки, но те, както се казва, кучета са скъсаха я. Затова, че преминаваме към играчка номер 2, която още е здрава. Ето я, въженце, но тук преди имаше една бяла топка, тя няма. И да, не знам как още е здрава, но 10
ги оценявам всичките играчки. Не са се скъсали нито една. Само една от Пепкото беше и тя се скъса най-бързо. На втория ден и я нямаше тая играчка. И втора играчка номер 3 е този кокъл. Този кокъл вече 1 година и половина е здрав. Да, много е доволен. Много сме доволни от този кокъл, защото не се е скъсал и струваше около не знам колко пари. Не 20-30 лева, нещо такова беше. Не съм я купувала, съм брат ми. Та ето. Много е доволна. Сега преминаваме към новите играчки. И да се абонирате за канала на втора. Това е на брат ми и на приятелката му канала. Абонирайте се за него. Затова, че да. Започвам с първата нова играчка, която е ето тази. Те сега им станат тази играчка любима. И ето тези. Те обичат кокали. Затова им взимаме такива кокалчета, за да могат да си играят. Това беше около 5 лева, нещо такова. Не знам, не съм сигурна. Пак ви казвам, аз не съм ги купувала. Затова, че да, първа нова играчка. И втората играчка е ето тази, която е за кученца и е така. Много сме доволни от тази, играят си. Реалното ние гледаме дали си играят, защото ако не си играят, просто ги оставяме и не ги използваме, а всичките ги използват. Сега ще ви покажа как мъжкия ще скочи. Симба! Видяхте ли го? Видяхте ли това малко симбаче? Сега те имат общо 2, 4, 5 играчки, което е достатъчно. Затова, че да. Хора, сега ще отидем да подредим неща в самия шкаф, който държим каишките, нещата, затова, че да. Да, имам доста неща за оправяне, затова, че нека да започнем. Нека да започнем от тук. Виждам, че има доста лекарства, неща, които са само за кучета, нали? Все пак. Да, общо взето имаме доста хапчета, доста неща, затова, че да. Не знам какво става, просто си изключвам камерата и състава това, затова, че да. Сега е защото немската овчарка и ето тези кучета, всичките се бият с нея. Ще е трудно, затова, че на нея и давам просто е така, защото да. Аз всеки ден на нея, когато изслагам такова гранула и казвам седи мирно до мен и това е са нейните команди, затова, че това беше всичко от мен. Довиждане и до скоро виждане. Чао!